Здравейте, уважаеми зрители! Днешното предаване отново е в стила на пролета, на здравословното хранене, на вегетарианските рецепти. Отиваме до Индия, където и в първата и втората част на това предаване ще ви запознае с едни лесни рецепти, които може да реализирате във вашата къща. Виждате ли какво пише на черната дъска? Паратас, което е вид индийски хляб. С него ще почерпи и следващият ми гост, който пък е мой колега, радиоводещ, който напоследък се увлича по Индия, по будизма, по йогата, така че съм се подготвил страхотно, ще видите колко са лесни рецептите, но нужните продукти, както виждате, една зелка, пълно зърнесто брашно, нещо много важно, ще ни трябва малко кисело мляко, ще ни трябва малко извара, лукче, ще ни трябва малко кимьонна зърна, ще ни трябва малко пресен джинджифил, ако имате пресен кориандър, слагайте от него, ако не може и със сух, люта чушчица, масълце и общо взето е това. Първото нещо, което ще направя, даже преди да нарежа телето, е да сложа малко масълце в една тенджерка, съвсем малко, защото лука трябва да се задуши, а не да се пържи. Много деликатна е индийската кухня, много приятни технологии има в нея, различава се категорично от китайската, където всичко е прекалено бързо. В Индия не се бърза чак толкова много. Сега, оригиналната рецепта е да се използва абсолютно сурово зеле. Пробвах я, но честно да ви кажа, прясното зеле на този хляб, той представлява нещо като правили палачинки, сега ще видите как изглежда, не дава много добри резултати. И аз, вашия приятел от Ивачваров, естествено, леко пипнах рецептата, за да стане по-като за българския вкус. Значи, зелето, лука, джинджера и лютите чушчици, лекичко, ама лекичко, ще ги задуша с малко масло и с малко водичка, предварително, хем да омекнат, хем да станат по-вкусни, защото в едно съм се убедил, че минат ли през тиганче някои неща, вкусът е друг. Нарязвам зелцето, както вече ви казах, в Индия се правят много хлябове, една страна, в която се яде много хляб. Един от хлябовете се казва нан, ако сте ходили в такъв тип ресторанти, веднага ще ви предложат такъв нан. Следващият вид хляб се казва чапати. Другият много известен индийски хляб се казва пури. И има нещо много интересно. Този хляб, който става като питки, се пече в ето такива, подобни на тази делва, глинени пещи, които се загряват много. Питките се правят и се лепат ей така по стените на този съд, но ние в България нямаме такива пещи, само някои специализирани индийски заведения ги имат. Ако искате да ядете такава кухня, разбира се, може да отидете там, но ако искате пък да си направите всичко това вкъщи, следвайте моите съвети, защото аз от Ивачваров съм се опитал да адаптирам нещата, българският стил на готвене и в продуктите, които можем да намерим. Джинджер, джинджифил, пресен, много важна съставка, много здравословна, много истинска, много вкусна. Може да се яде и сурова, въпреки че е прекалено активна като вкус. Аз лично я нарязам и я слагам ето в тази дружина, която вече тук почна да се задушава. В тази дружина ще сложи една чушка, въобще няма да ви питам дали да имахам сентите или не. Индия обича пикантността, има хиляди багрила, хиляди подправки, които изпъстрят улицата на Индия и може би това е един от начините хората да предпазват своите и души и тела от многото зарази, които ходят нататъка. Така, какво сме сложили до сега? Значи, имаме лукче, имаме зелце, имаме джинджифил, имаме люта чушка. Към цялата тази комбинация ще сложи задължително една подправка и това е... Какво е това? Ким на зърна. Изключително добър за храносмилането. Въобще в Индия имат страхотна система за това как перисталтиката на червата да бъде съчетана с по-пикантната храна, която ние консумираме, след когато човек отиде на някое заведение там или похапне, дъвче едни специални листа, които карат неговото храносмилане да работи по-добре, или пък дъвче карамфил, кардамон, за да има по-добра перисталтика, нещо много важно. Индийците много държат на тези неща. Вижте сега как се задушава лука и лукчето. В това време аз от Ивачваров, докато се задуши всичко, почвам да бъркам сместа за нашите хлебчета. Пълнозърнесто брашно, нещо много важно.
извара. Много използват млечни продукти в Индия, въпреки че не ядат мляко, въпреки че не ядат говеждо, защото кравите са свещени животни, но имат продукт, който е близък до нашето кисело мляко. От него се правят, разбира се, хлябове, разбира се, всякакви микстури и нещото, което съм опитвал в индийски ресторанти, правят фантастични сосове на тема, както се казва на английски, йогурт, защото киселото мляко там се казва йогурт. Сега, от тази смес, разбира се, в присъствието на 1, 2, 3, 4, 5 щипки сол, трябва да направим тесто подобно на това запитка. Не за палачинки, а запитка, по проста причина, че то трябва да е разточено с точилки, значи не трябва да лепне. Така, почвам да бъркам. По принцип може да се добави и малко вода, но когато добавя задушените зеленчуци, ще видим каква ще е консистенцията. Разбира се, зеленчуците, когато ги слагате, усетих по пръщицата си, не исках да сте свидетели на тази гледка, трябва да са поизпинали, оставете ги да изпинат и тогава много лесно се вкарват в тъканта на нашето тесто. Хубаво да не лепне. Другото нещо, което ви подсказвам от сега, че не трябва да има едри парченца, защото просто пречат ето точно в този процес. Сложете брашанце, може и бяло, може и пълнозърнещо. По принцип този хляб трябва да се направи, както видяхте, с пълнозърнещо брашно. Не ги правете прекалено тънки. Горе-долу е така. 3-4 мм е добре. Взимате един сач. Надявам се, че сте си купили. Продават навсякъде сачове. Няколко пъти трябва да го обгорите. Може да правите катми и всякакви неща. Аз за случая ще направя този индийски хляб. Слагам го вътре. В момента, в който леко се препече, обръщам, може пак да намажете с масълце дъното на сача и става нещо много вкусно. Останете с нас, защото тук само след секунди ще влезне моят колега, радиоводещият Балин Балинов и ще си говорим за йогата, за Индия и за всички онези полезни неща, които можем да сготвим с продуктите от нашият роден пазар. Парата с зеле. Нужните продукти: половин бяла зелка, 3 чайни чаши пълнозърнесто брашно, 1/4 чайна чаша кисело мляко, 1/4 чайна чаша извара, 1 зелена люта чушка, пресен джинджифил, 1 глава лук, кимна зърна, масло, сол. Начин на приготвяне: разтопете масло в тенджера и задушете лук, нарязан на дребно. Добавете малко гореща вода. Нарежете зеле наситно и го добавете към лука. Добавете към зелето наситнена люта чушка, джинджер и кимна зърна и оставете всичко да се задуши. В купа разбъркайте брашно, извара, кисело мляко и малко сол. Бъркайте добре до получаването на тесто и добавете задушените и стинали зеленчуци. От полученото тесто направете няколко топки и ги разточете на много тънко с помощта на точилка върху набрашнен плод. Намажете на горещен сач с масло и изпечете всяка питка и от двете страни. Ето ги и нашите хлебчета, които току-що приготвих за моят следващ гост, Балин Балинов. Балин, много ми е приятно да те видя. Освен, че ни е гост, Балин е мой колега, радиоводещ. И когато се видяхме наскоро, той каза: Ути, право ти се чуда как издържаш на тази суматоха, предавания, камери. И аз ти казвам, и аз направо ти се чуда пред микрофоните, как издържаш червената лампа. Голям стрес е, нали? Стрес е, да, и стреса не се преодолява. Стреса е това, от което имаме нужда, предполагам, за да сме добри, за да сме интересни. Някои нулират стреса, взимайки разни медикаменти, което е най-лошият начин. Други употребяват алкохол. Аз като препитвам за алкохол, какво ще пиеш, приятеля? Червено вино. Червено вино. Днес съм решил цялото предаване така да го посвета на твоето хоби Индия.
йога. Да, Индия, в която още не съм бил, йога, за която трябва да научавам още много подробности, но това е интересното в живота, че има много въпроси, на които трябва сам да намериш отговор. Трябва да намериш сам отговор. Сега, нещо, което искам веднага да ти кажа, че в Индия, поне в класическата Индия, няма как да ти сервират алкохол, защото там алкохолът е абсолютно забранен. На здраве. Здраве. Добре дошъл в нашето предаване. Ей, чакай да изключа Сача. Сега, той повече няма да ни е нужен. Значи този хляб, който съм ти приготвил, може да го опиташ. Е с зеле. Прясно? Или ще Прясно позная? Много вкусен. Парата. Запомни го. Не е много пикантен. Зелето се чувства. Е идеален и за това, което ще ти приготвя във втората част, защото чакайте, че хляба много ми харесва. Ще направя нещо подобно на дювеч по-индийски, с сирен. Значи в Индия много се ядат млечни продукти, знаеш, не се ядат кравите, но се ядат млечни продукти. Понеже е пълно с вегетарианци в Индия, има и абсолютни така хардлайнери в областта на веган кухнята. Индийската кухня в момента е третата по популярност в така, световните кулинарни школи. Четох някаква такава статистика и в началото беше френската, отново и може би очаквано, или италианската. Италианската беше, заради спагетите. И китайската напъва се повече. Ти, между другото, доста си пътувал. След пътуването е един от антистресовите методи. Поне аз така съм се лекувал от стрес, като нещо ми напече много. Пътуването с приятели, с които в най-добрия случай нямате общи професионални интереси и си говорите за съвсем различни неща, за да може да се откъснеш. Ето, първи съвет от Балин. Когато пътувайте с хора различни от професионалния ви кръг, защото иначе си говорите. Това означава ли, че съпруг и съпруга не трябва винаги да пътуват заедно? Ако делят общо работно място, да. В две превозни средства едно след друго. И се срещат само на някоя зелена поляна, на хубаво меко одеяло за пик. Или на някое малко летище в Южна Америка. Дали? Да. Сега, Балине, аз направих един трик. В началото леко пръжнах това сирене в олиото. Характерно за този тип кухня е, че всичко се слага в една и съща мазнина и накрая нещо се получава. Ето сега, например, първото нещо, което ще сложа е скелитки чесън. Чесън е нещо много полезно и много вкусно. Обичаш чесън, нали? Обичам, да. Да, не толкова много, но когато се попържи чесъна по този начин, той няма да е толкова хард, като ще умекне, ще стане един много интересен продукт. А как се отразява това на околните? Точно това ти обяснявам, че когато чесън е топлинно обработен, той няма този интензитет, тази агресивност. Плюс това подправките, които те първа ще добавя, много добър въпрос от твоя страна, ще тушират чесъна и направо ще го унищожат като вкус. Значи това е една много характерна миризма. Познаваш ли? Ела при мен. Много да не кисна. Да. Ким на зърна. Нещото, което в Индия се слага почти навсякъде, понякога се слага, понякога се изважда, аз ще го оставя тук. Това е кардамона. Много характерна индийска миризма. Разбира се, това е кориандър. На зранца, може и леко смлян. Миксовете от подправки, разбира се, са безкрайни и много те моля да ми дадеш, ето там отзад, да ми дадеш касури мети. Има една подправка, много популярна. Не, там отзад може да я намериш. Добре, че са надписани. Касури мети се казва. Да, спокойно. Само, че и не може превод на български. Не може да не те пратя за зеленка варела. Абсолютно. И аз не знам какво е касури мети, обаче търсейки за теб специални рецепти, се оказа, че в тази комбинация трябва да има касури мети, но за съжаление в България е много трудно да се намери такова нещо. И се оказа, че сминдуха е най-близък до тази подправка, която дава много хубава характерност. Ние използваме, знаеш, за шара, фасол, за всички онези неща. Нещо, за което ти завиждам е, че ти си така и фен на зелената идея.
Това също ли е антистрес при тебе? Това също е антистрес, защото дава някаква малка увереност, че правиш нещо добро за хората, които ще дойдат след теб. Защото има значение как се държим с страната, с света в момента, защото той ще принадлежи на някой друг след време. Ето, например, ти си стопаджия. Извън България пътувал ли си? Не, извън България на стоп. Добре, аз като също, малко по-съм голям от теб, но в годините, в които ходих на стоп, ми правеше впечатление, като ме оставят някъде на някой разклон, само като спра и като излезе от колата и като видя какво бунище представлява пространството около пътищата, направо ми става тъжно. Ами единственият вариант е просто да се запечатат прозорците на автомобилите, така още в заводите и хората да не могат да ги отварят и да си хвърлят боклуците. Това, дето хората пътуват и хвърлят от фасове, например. Ужасно лош навик. Моля ви, уважаеми шофьори, колите, които пътуват след вас, наистина не им става приятно, когато си изхвърлите фаса, дори и да е тъмно, защото се вижда една светла точка, която лети някъде из пространството. Има едни пепелници в колите, изхвърляте си фасовете там и на първата бензиностанция има определени контейнери и могат да се слагат нещата. Толкова е лесно, защото ето човек, когато е стопаджия, тези неща много ги забелязва. Да, и прави снимки, и като правиш снимки и фасове наоколо и все нещо не е много красиво. Някой фас. Се вижда, да. Балине, Фотошоп. тук нещата е малко готвене. В Индия и въобще в този край на света колоритите за нещо страхотно. Да. Пожелавам ти да отидеш на някой индийски пазар, които на снимките изглеждат много екзотични, наистина обаче понякога са малко страшни. Не са много по пазарлъци. Там не е само по пазарлъци. В Индия, в тези така натурални пазари е малко, как да ти кажа, нещата са извън контрола на нашите разбирания, според по-мръсничко, по-хигиенично. Просто хората там живеят в един друг ритъм с природата. Не, че има отпадъци, за които говоря, но всичко е малко по-сложно. Канавките, в които така животът се смесва, реките, в които плуват разни животни и други неща, които човек с нашето по-подредено европейско мислене трудно възприема. Сега, какво имаме тук? Честа, на който леко се е позапържал, да ги усетиш нещата. Така? Те и отдалеч се усещат много близо. Хубаво е да се задушат работите. В Индия, както ти казах, много ползват млечни продукти. Колкото по-на юг слизаме, ето това, например, един продукт, който ще го сложа по-към края. Знаеш което? Това е джинджер. Джинджер, да. Колкото по-на юг слизаме, животинските така продукти се ползват все по-малко. Причините са най-различни. Първо, че температурата ги кара да се развалят още по-бързо. Второто нещо, в Индия има огромен микс между различни секти, различни вярвания, различни фракции на сектите, които вярват в едно или в друго нещо. Да казваме, че в Индия не се яде месо абсолютно погрешно. Едно много популярно туристическо място за всички така свободомислещи хора тип хипи е Гоа. Някои хора ходят там, за да се лекуват антистресово с най-различни неща. Там, например, в Гоа можеш да ядеш свинско колкото си искаш. Просто защото хората имат такъв начин на живота. Принцеси, кюфтенца, всичко познато. Яко е да пирешко се яде в Индия. Сравнително много. Много се яде така наречения мътън, което ще рече козе, овче, месо. Да, някои райони. Сушено, не, готвят го. Готвят го с зеленчуци и с леща, всякакви варианти. И когато отидеш някъде, е много характерно, ето така, задушени зеленчуци, които ще ти дадат. Чайте, че тук стана голям бербап. Моята кухня, малко да я подреда. Накрая слагат един страхотен микс от пресни ароматни неща. Люто обичаш ли? Обичам и между другото според мен помага в борбата срещу грипа. Имам такива наблюдения от последната зима, да. При мене бяха на гости едни китайски готвачи и аз, уважаеми зрители, аз съм го разправил много пъти, идвайки на снимки, тук в студиото, знаете, грипа леко ви сваля, така се чувствате уморени и един от готвачите, разбира се, не знаеш много добре български, отиде и направи един брутален чай от джинджер.
просто свари джинджерови корени, даже обелките от джинджера, сега както ги остави, ги свари, мога да ти кажа, че те дига за отрицателно време. Една чаша. Една чаша направо се изправяш и си викаш, опа! Има защо човек да се вслушва в тези абсолютно така природни, малки пенизи за това да си закуваме бързо. Така, нарязвам един домат на такива, може и по-артистични парчета, защото пресният домат в едно такова задушено с много зеленчуци накрая ще даде направо още една взривна енергия. Питахте дали ядеш люто, за да сложа една чушка. Може и две. Две чушки. Тия малките приятели са... След като си... Клада. Да, след като си така склонен към експерименти, ти пожелавам да отидеш в Индия. Много, много интересно място. Ела да помиришиш колко вкусно стана нещото, което съм направил. А добре, а с йогата докъде го докара, защото това е една много интересна тема. Йогата е интересна тема и в живота ми все още е тема, не е ежедневие, но предполагам, когато си... Трахте още от йогата? Ами не, всъщност има някои неща, които знам. Миналото лято на плажа с приятели, след събуждане изпод палатката, правихме някои много семпли, обикновени упражнения, които стават така за хора, които не са много наясно. Но да, в детайли все още не съвсем. Пожелавам ви за първи път така да отидете на йога, да си намерите своят правилен учител в йогата. Ето аз изключвам нашето тиганче, абсолютно съм готов. Накрая сложих доматчето, чушчицата, пресните неща, всичко е много, много вкусно. Би ми дал един лимон оттам. Поне лимона ще го позная, да. Така. Сокът от лимон също е характерна част от не само от средиземноморската кухня. Знаете, че в Гърция като отидете, винаги някой се намира да изтиска щедро лимони върху салатата и върху ястието. И там слагат, имат, разбира се, лимони с различен вкус, но да сложиш лимон така накрая е супер хубаво. И това сиренце, което изпържих и леко се размекна вътре, сега съвсем внимателно го слагам тук отгоре и можем да сервираме. Днес на гости ми е Балин Балинов, един човек, който се занимава като радиоводещ, разбира се, с своето лично оцеляване в това забързано общество. Оцеляването, което ни прави по-спокойни, по-истински, по-силни и по-трезво мислещи, и по-артистично мислещи. Така че част от неговата антистрес кампания, разбира се, в личен план е да пътува на стоп, а другата е да се занимава с йога. А при нас, когато дойдат хора с такова мислене, винаги им правя един малък тест. Кой от контейнерите? Според мен. Пластмаса. Пластмаса, разбира се. Вие вижте нужните продукти, аз малко ще поразчиста и ще ви сервирам това индийско ястие. Съгласете се с продукти, които можете да намерите във всяка бакалия. Пържено сирене с зеленчуци. Нужните продукти: 400 грама сирене, 1 глава лук, 2 чушки зелена и червена, 2 домата, 1 морков, 4 скилитки чесън, половин корен на стърган джинджифил, половин супена лъжица кимион зърна, 2 чайни лъжички кориандър на прах, 1 супена лъжица червен пипер, половин чайна лъжичка черен пипер, 1 чайна лъжичка сминдух или чубрица, сол, олио, целина, половин връзка магданоз. Начин на приготвяне: нарежете сиренето на купчета и го изпържете в олио, а след това го извадете. В тигана сложете нарязания чесън, лук, морков и добавете подправките. Оставете да се запържи и накрая добавете наситнени домати, магданоз и люта чушка. Добавете сиренето, разбъркайте и сервирайте. И така, Балин Балинов, моя колега, с когото си говорихме за пътешествие, за автостоп, за това как шофьорите не трябва да изхвърлят всякакви опаковки и всякакви бокуци от своите коли, да ги остават на правилните неща, като спрат по бензиностанциите. Но най-важното е храната, която в крайна сметка много ни лекува от стреса. Не прекалявайте с количествата, по-скоро наблегнете на интересните кулинарни пътешествия. В ефира на Бързо, лесно, вкусно знаете, че кулинарните пътешествия са абсолютно безплатни.
хлябът, който направихме. Не може едно пътешествие да не мине и без хляб. Пожелавам ти да опиташ този хляб в Индия и ти давам един съвет. Ако някъде седнеш в Индия, веднага ще ти кажат да ядеш с пръсти. Да, в Индия се яде с пръсти. В арабските страни някъде се яде с пръсти. Има обаче едно правило. С коя ръка се яде с пръсти? Не ми казва лявата, защото... Винаги с дясната ръка. Винаги с дясната ръка. Обикновено се прави ето така. Прави се едно залъче и хоп, се бушка. Нашето предаване винаги в реално време връчвам и подаръци. И тези подаръци днес са страхотни. Получаваш един абсорбатор за вграждане от нашите партньори, с който твоята кухня да е лишена от лоши миризми, антистресово за миризмите. Освен това получаваш от други наши партньори един хубав такъв свещник, за да може да е по-така индийска обстановката, и освен това получаваш един специален пакет от нашите дългогодишни приятели, за да се чувстваш сигурен във всяка екоситуация. Много ти благодаря, че ни беше на гости. Казвам ти на здраве и до нови срещи. Вие продължете, уважаеми зрители, да гледате програмата на Българска национална телевизия, защото определено от тук нататък следват много усмивки.